Добре дошли във втора част на Scary Sleepover. Добре, Гърлис, това е нашия дом. Нали знаете как дворът ни беше с някакво дърво и така нататък, нали? Да. И ние го променихме. Искате ли да видите как го направихме? Да, много. Хайде, вижте. На басейн. Само внимавайте, че тук имаме хавлийка. Еха. Яко ли? Да, много. Добре, хайде, после ще дойдем, първо да разгледате дома. Накъде? Да, накъде? Ами, къде искате? В моята стая? Ами да, то в моята стая трябва да сме. Айди, идвайте. Да. Сега ще кажа на баща ми да вземе двоетажните легла, защото сме взели двоетажни легла. О, ами, добре, нямам търпение за този слиповър. Чакам го от 200 години. И аз... Да знаеш, че ние двете ще спим заедно, нали сме най-добри приятелки. Тапи. Добре, сега ще го извикам. Тати, Да, скъпа. може ли да доведеш двоетажните легла? Те са две, нали? Да бе, обаче къде ще ги побереш всичките други? Смисъл, те са само 2 легла, а вие сте 5. Тати, нали 2 двоетажни легла, 4 места ще стигнат. Ами 5-то момиче къде ще спи? При мене? Ами чакай малко бе. Ние нали като сложим твоето легло с двоетажното легло стават 4 места, а пък вие сте 5. Как? Едно място ще остане. Тати, давай по-бързо. Добре бе, добре. Добре, ето това е, което имаме. Настанявайте се където ви е удобно. Ако няма място, имаме още едно единично легло, тъй че се настанявайте. Еми, нали ние сме на твоето легло? Да бе, ти само. Добре. Аз ще съм горе, защото аз съм кралицата и винаги заслужавам да съм горе. Така че си го заплювам. Ти не са прави на голямата работа, защото не си. Сега, мъкни. Аз искам на зеленото. Добре, много е удобно. Ти, Джейси, къде искаш? Ами, аз искам на сивото. Добре. По-тити. Ти си тук. Да. Добре, всичките ли се побираме? Да. Добре, сега, ако искате да се обличаме банските и да ходим на басейна. Добре. Айде. Аз съм готова. Аз искам първо да седна малко. Водичка. Тук. Хайде. Добре. Ама вие защо имате русалски опашки? Аз нямам. Защото ние специално сме си ги купили, за да сме еднакви, Тити. В Джамбо си ги има, отиди и си вземи. Да. Ти не знам защо за всяко едно нещо правиш скандал. Не може ли ние да сме малко по-различни? И скандалджика, драма куин. Спри да те разнеш с нея. Добре, айде да се забавляваме. Аз ще се гмуркам. Тук има още едни. Не ги искам тя. И Бела, ето ти на тебе. Ей! Ня. Аз огладнях. После ще ям. Да се го чупакам. Уху! Ей! Подай на мен! Подай на мен! На мен!
Джеси, защо не влизаш? Да, махна очи. Защото съм малко гладна. Ето тук имаме си такова кошничка с храна, хапвай си. Yes. Добре, ако искате, защото стана към 5-6 часа, ако искате да се преобличаме, да се изкъпим и да гледаме страшен филм или да се разказваме някакви истории, да правим гримчета, скинкери, какво ще кажете? За мен това звучи идеално, обаче, макар че аз съм планинско момиче и не се гримирвам или си правя скинкер. Бе, Бела, много си скучна, бе. Хайде, бе, поне един път го пробвай. Хайде, давай. Добре. Добре, хайде да ги махаме тия бански, да се оправяме и да подредим басейна, много ясно. Добре, сега мисля, че... не, нямам достатъчно маски. Супер, так му и няма се гримирваме. Бела, какво? Виж, имам идея. Ти, тъй като не искаш маски и такива неща, ние четирите ще си сложим маски, а ти просто ще си без маска и ще ти сложа кремче. Става ли, Бела? Но това пак не е по правилата на планинските момичета. Искам просто да съм по халат и да спа. Бела, не бъди скучна. За какво си дошла? Айди, идвайте. Добре, айде сега да си сложим маски. Аз ще си сложа розовата. Емки, ти? Аз много бих искала лилавата, макар че да сме матчинг. Виж колко сме еднакви. Да, стига с това. Джеси, аз искам... не се срамувай, давай, избери си която искаш. Червената ми харесва. Назаря. С драконов плате. Тити, хайде избирай си. Баш кафявата ли бе? И най-грозният цвят. Не стига, че кожата ми е кафява, и сега и маската ми да е кафява. Писна ми вече. Добре, айде да спреш да мрънкаш, да ни се разваляме настроението. Сега трябва да слезем долу, за да си пуснем някакъв скери филм. Бела, айде, идвай. Да, тук съм. Идвам. Добре. Идвам. Здравейте, момичета. Здравей. Какво правите тук? Нищо, ще имаме sleep over. Скери. Значи какво искате сега да правите? Да ви изготвя нещо, искате ли? Не, ние не сме гладни. Добре. Какво ще правите сега? Филм ли ще гледате? Да, мамо. Ще ти кажем, когато сме гладни. Айде. Имайте си всичка. Ня-ня-ня-ня-ня. Айде, идвайте. Изчакайте ме. Добре, сега какъв филм искате? Аз много искам Stranger Things. Не, няма да пускам и този филм. Нали каза страшен? Не. Той е отвратителен филм. Стая с този яйцок. Риби, новини не искаме, това не искаме. Този е много интересен. Абонирайте се и лайкнете за трета част. Чао!